започна от тук. Защото толкова години това шкото се е задържало, смятам, че няма какво да го разваля. Face on this one. Продължаваме напред. Всеки от нас започна от тук. Ако не оставиш за винаги за пълн буклук, някои идват и много бързо, далеко отдат. Хората не се променят, просто с времето наистина показват какви са. Както виж, ако си зад нас, нямаш просто право на глас. И имаш избор дали момента да бъде емоция или спомен. Всичко започна от там, откъдето с количка на пяска до рулетка на кварталната беседка. Никой с нищо не че да разсметка, живота тогава беше разсветка. То не бе радост, то не бе тъга, много от тях се заминаха, да. Имаш избор дали момента да бъде емоция или спомен. Всичко започна и продължи с късните вечери. Не намирам думи да ги опиша. Бих дал много да го изживя отново, както да го кажа, беше превъзходно. Само че тогава не знаеш какво е може, докато ужасна грета не си го изгубил. Като се мръкне зад квартала, свети буркана. Ако те хвана, ще има ли драма? Питате му чешно време, само нямаш между нас остана. Идеи да отваряш старата рана, да идея убити се тръгна на стран, да разкажеш лъжи на чужди хора, за нас не делия срам. Всеки знае, че не е бронен, като падне не може да бъде клониран. Вай в това, което виждаш, не в това, което чуваш, защото много говорят на страха ти окат в лицето, не мога пребор. За тях по-лесно е на труда ти да плюят и след това дълбоко да се заровят. Чуваш сирена в далечината и бягаш на някой входа. За господата в силно достъпна барлога. Чуваш някой ти тропа на входа, вървиш по тъмна клет, не си дебел. Просто си тъп, не мислиш дали ще има последствия и как ще те запомнят тук. С колела, тракове, хиксове, къси последни за прекия път. Ще помислиш, ще паднеш и винаги някой до теб. Тяхната помощ да станеш и да продължиш напред. И имаш избор дали момента да бъде емоция или спомен. Всичко започна от там, откъдето с количка на пяска до рулетка на кварталната беседка. Никой с нищо не че да разсметка, живота тогава беше разсветка. То не бе радост, то не бе тъга, много от тях се заминаха, да. И имаш избор дали момента да бъде емоция или спомен. Всичко започна и продължи с късните вечери. Не намирам думи да ги опиша. Бих дал много да го изживя отново, както да го кажа, беше превъзходно. Само че тогава не знаеш какво е може, докато ужасна грета не си. И ето ни 15 години по-късно, същото място става ти ясно, че сме заедно става опасно и ти трябва всяки за да го видиш ясно. Здрава основа поставен за дълго държи. Ела тук с някаква цел и по-добре се обърни и тръгни. По-изгодно малко не ли спести.